Весело посрещане на коледните празници и сега Гринч ви е приготвил късмети. Здравей! Я да видим какво ще ми се падне. И сега Гринч ви пита какви късмети ви се паднаха. Ще имаш момент на спокойствие. Точно правилно. Ще ти се паднат само усмихнати хора, готови за пътешествие. Ще приключи деня с по-малко стрес, отколкото очакваш. Коледа ще помогне точно когато имаш нужда, тимворк с Меджо. Клиент ще ти каже, благодаря, това беше най-лесната процедура. И сега Гринч има въпрос към теб. Кой колега би се справил най-зле като елф? Имаме един колега на име Кристиан. Той лично според мен би се справил доста зле. И това е отговора, който имаме от уважаемия господин. Весело посрещане на празниците от Гринч. Чао!